Дуелин Пелин, да покажем традиционният турнир, който всяка година по това време се извършва тук на стадиона на село Лесново. Първият матч ще бъде между децата на Лесново и децата на Доганово. Искаме да ви покажем също на какви условия се принуждават да играят нашите деца. От страна на организаторите се стараят каквото може да направят, но както всяко предаване казваме, не стига само на добра воля. Ето тук ще ви покажем на какви терени, на какви условия тренират. Съблеканията може да покажем след малко, която преди 20 години сигурно била в добро състояние, но благодарение на такива хора, като този господин, който след малко ще вземе интервю от него, които се опитват да правят нещо за децата, се състоят тези турнири. Ето тук ще доближиме сега господина и ще го помолим да каже 2-3 думи. Първо да се представи и искам, приятно ми е. Здравейте. Как се казвате? Ангелано се казвам. Искам да ви поздравя от името на футболните деца на България, от името на телевизията, че както виждам, благодарение на вас и предполагам, че още няколко човека, тези деца тук имат с какво да се занимават, какво да тренират. И това си говорихме тук, че само с на добра воля като хора, като вас не става. Мисля, че трябва и на много по-голямо ниво да се наместят нещата, защото ако не сте вие, тези деца днеска няма да играят и кой знае къде си и какви неща ще правят. Вашето мнение по въпроса? Аз искам да поздравя футболните деца на България. Нали? И се радвам, че има деца, които проявяват интерес към спорта като цяло, не само като футбола. Ние сме няколко човека, цяло на доброволни начала, като не работим срещу заплащане, кой когато има възможност, който има възможност да помага, също и с помощта на община Елин Пелин. Нещата се развиват на общинско ниво. Има 5 отбора от общината, един отбор от враждебна, който играе извън класирането, така както се казва, но с него допълваме групата. Като не държим на високо спортно майсторство, по-скоро държим на масово, за да има ангажираност в дечицата и да проходят по някакъв начин за спорта, да добият интерес по-скоро. Да. Искам да опитам следващата тема, която силно ни вълнува и силно ни касае. Как се възприема тук, виждам, че има цигани, българи, как е съжителството между тях и като играт в един отбор, има ли какви разправили, просто всичко си е, няма значение кой от какъв етнос. Значи по принцип за кавгите и разправиите дечица са, някои път се поскарват за нещо, но това не е между цигани и българи, то си е по принцип карат се за топка, кой на кого накодал, какво не се е случило, кой къде е трябвало да стане. По принцип аз тук съм роден, тук съм израсъл, проблеми между етнически не е имало, така че живеем си нормално, добре и на никой не прави впечатление кой като какъв се самоопределя. Ние точно това искахме да го направим и точно тук това предаване, защото искаме да покажем, че в България не трябва да има омраза между цигани и българи. Всички, щом живеем в България, всички са българи и трябва да живеем в сплотени. Сплотени сме да ви благодаря и после ще помогна по времето на матча, само да си кажете впечатлението от първото по време. Става ли? И аз ви благодаря за присъствието и за волята да отразите нашето така скромно футболно събитие. Добре, благодаря. Успех ви пожелавам. Благодаря. Добре. Добре, какво очаквате от днешните мачове? Еми да бием. Да биете. Вие откъде сте? От Доганово. От село Доганово. От село Доганово. Да. Добре, ето за тук най... Капитан. Ти капитан, представи се. Валерия на Светков. На какъв пост играеш? Напред. От колко години се занимаваш с футбол? Един месец.
4-5 години. 4-5 години. Добре. Вие това традиционен турнир ли е този, който или... Приятелски турнир. Да. Искам да те попитам, аз много се радвам, че сме тук, защото го направихме това предаване, да се види как съжителството между българи и цигани, да няма омраза, да няма разправи. И за мен това е най-важното нещо. Не трябва да има, например, омраза между едните и други, защото живеем в България, всички са си, българи, всички са си някакви. Искам да те помоля и тебе така да кажеш на нашите зрители да няма омраза и всички да си живеем просто нормално, да няма. Да, прав е. Какво ще кажеш тук на нашите зрители? Да няма омраза, ще кажеш ли? Да няма омраза между родните. Да не се караме, да чуваме заедно, да се уважаваме. Добре, как сте в училище? Къде учите ви? В Доганово. В Доганово учите? Ти кой клас си? Пети клас. А трябва да е седми. Не седми? Добре, как ми ще завърши днешния матч между вас и Леснова? Какъв резултат се реализира? Зависи. Равни, биеме, се може да бият. Важно да има фейрплей. Честна игра, да има уважение. Резултата няма значение. Да има бой. Добре, обещаваш? Обещавам. Добре, моето момче. Малко. Айде, добре, супер. Ето тук. Няма да има. Момчето те. Къде сте? Поцелуваш много. Кой клас ти? Пети клас. В кой училище учиш? Василевски. Добре, как са оценките? Добре. Днешния матч, да кажеш какво мислиш за него, за предстоящото дерби, което ще си дам за Слово Доданово. Ще ги бием. Какъв резултат? 3-0. Искам да питам, много важно нещо да няма омраза между ромите и българите. Мислиш, че е правилно това, искам да апелираш тук, да кажеш на нашите зрители, че не трябва да има омраза етническа и че трябва всички да живеем, защото сме в България, да живеем добре и да не се караме. Нали? Да. Аз мисля, че това е най-правилното нещо, защото самата омраза не води към нищо друго, нали? Да, добре. Пожелавам ви на чето успех и ще ви снимаме матч и после ще го гледате, нали? Да. Окей, добре. Си мене, бе! Имате едно интервю на господин Велко. Защо бягате, господин? Как сте? Какво правите? Как е? Добър ден! Тук сме при наши голями приятели. Искаме да ги попитаме. Дошли сме тук да снимаме матча между децата. И най-важното нещо според нас е, че не трябва да има омраза между ромите и българите. Искам вие, като си поживете в тази община, да апелирате също, че що сме в България, не трябва да има омраза, не трябва да има как ги разправи. Действително не трябва да има, приятелство между българи и роми. И до сега било така, Николай, имало разделение. То заради това и се вижда колко роми има и са добре посрещати. Както виждам, няма така хора, те са приятели. Абе, то ли няма да играе? Вие сте ми много познати, къде се състезавате? Така, виждали сме се някъде на мини футбол, къде се състезавате? Пело сиди, току-що има едно от 10 часа. От 10 часа, а вие сте тук? Отложен, да. Ние сме тук, ще играем за отбора на Доганово. Ама надявам се, че няма да играте за отбора на Доганово при децата. Не. Ветерани по-скоро. Да, а добре, да кажете две думи за нашата инициатива, която сме решили да снимем детски мачове и да кажете просто какво мислите за това нещо. Това е много хубаво. Ако има повече такива хора като вас да идват да снимат, ще е много по-добре, защото така се виждат децата, които ще престарят, нали? Които имат талант и могат да се видят от насекъв. Да. С вас, с вашето... С вашето едно излъчване, някой може да бъде забелезен. Да. Има много талантливи деца. Има много талантливи деца, и аз това мисля, и просто няма кой да им обърне внимание. И се надявам тук с нашите предавания да се види поне едно-две от тия деца, за да могат да отидат в полза. Да много да се получи, да много има повече гледания, да много има интерес и така. Да. Благодаря ви много, пожелавам ви успех на вашия матч. Благодаря, приятен ден. И само решите ли, какво? Уважаеми зрители, тук сме при един много голям футболист, бъдещ футболист, бъдещата звезда на българския футбол. Искам да го питам първо как се казва. По-силно малко. Мариан. Мариан кой? Георгиев. Браво, момиче. Ти на колко години си?
До 10 години учиш и някъде. Сега тук ще играш и футбол. Защо ти си просто фен на отбора ли? А така. А какво викаш? Училището върви ли? Оценките? Защо така не? Не внимаваш в час. Тук ще ни обещаш ли пред нашата камера, че ние ще следим и ще ходим до училището, че от тук нататък след това интервю ще внимаваш в час и си добър ученик и ще изкарваш все по-високи оценки. Обещаваш ли? Да. Ето, Мариан обеща пред нашата телевизия, че ще внимава в час и ще има по-добри оценки. Ако ни излъжи, ще дойдем пак при него и ще му покажем какво е казал. Обещаваш, нали? Да. Браво, момче. Много ми харесва. Пускам мети. Да? Ето, виждате тези хора какво правят. Аз пак ви казвам, благодарение на тях има футбол в село Лесново. Но също ще ви покажем и съблекалнята след малко, която преди, сигурно преди 20-30 години е била в добро състояние. Но в момента, да, и конете също, и конете също. Коне, овце, тук между такива условия играят нашите деца. И за пореден път му очудва, че няма заинтересованост. Има много организации, има много хора. Постоянно изборите минаха. Всеки говори, че ще си направят нещо за децата, за интеграцията. Затова нищо не се случва. Но, що не се случи, ние ще го покажем. Ето, сега отиваме към съблекалнята. Отиваме към съблекалнята да покажем. Тя е здрава конструкция, била преди не знам колко време, но в момента, както виждате, всички дограми, всички прозорци сигурно са украсили в момента някои други къщи. Може да се върнат и на вторични суровини, но за съжаление няма съблекани. Добре, че времето е хубаво, за да могат децата да играят, да си сложат дрехите поне навън, иначе всички ще бъдат мокри. Както виждате, крава има до терена, коне пасат, овци, овчар, навсякъде. Показахме наскоро от село Требич, явно състоянието в България извън София такова, което говори много жалко за самите хора, за самите управници, които си бият в гърдите и искат само да са на власт. Искаме тук да покажа също този господин, който очертава и който благодаря на него пак децата, ще могат да играят поне на очертан терен. Искам да ви благодаря, да се представите първо и да кажете нещо за този турнир, който си играе. Много не знам за турнира. Григор Ведев се казвам, и всички съм се да снимавам. Това се случи, това е по-голям начин. И това се прави този турнир. Мисля, че децата за първа година, че играят слабоните тук, възрастни, стари и млади, от речите села. Нещо организацията не е добра, което и аз съм знал от това нещо, но дано поне за децата да стане празно. Пък ми после може да припомня на малко. Да. Искам да ви попитам и вас. Разбрах, че тук в Лесново и в околните села, нали, няма етническо мраза между цигани и българи. Ние затова също искахме да снимаме, да покажем как може да живеят до София, в села до София, в Елен Пелин, да живеят хора, цигани и българи на едно място, да играят, да ритат в отбори и да няма етническа омраза. Ами това няма какво да коментираме тук, е точно така, да. Това е хубавото и даже не трябва да ставим пробицата в махалата, циганчета, българчета, се ритат заедно. Да, и искам да ви благодаря пак на вас като учител, да се старате все така да поддържате. А за условията, те според мен тук вие правите достатъчно, има други хора, аз преди малко казах, минаха изборите скоро и всеки си бива в гърдите, че ще направи нещо, като дойде на вас ще направи, но аз виждам, че почти на всяка нещата
Вчера бях на турнир, също играхме футбол в едно училище, направиха една такава площадка спортни, Гарен и Валин. Тук е даже директора Антон Тонев, ако го намерите, по-добре с него да поговорите. Там нещата станаха много добре, за футбол, за волейбол, за баскетбол, играха учители, ученици, се получи празник. Така че аз сега правя сравнение между това, което е там и това, което е тук в нашата села. Но поне се правят някакво. Това се правя тук и искам да ви благодаря. Добре, че сте шапка, защото имате на тази има слънце. Няма да снимам към колата, защото малко сърцето почва да наболи. Сега какво да направим, има си майстор, има си всичко. Ето, когато мислиш, че има Луна парк тук, но все пак аз мога да се направя на... Кошко вика да не играе. Това е, че не са приятелски това не е от първенството, дали е друзията пашна. Няма играем другата седмица. Ама Петко! Няма сме тука! Къде са шепта? Абе, къде са двете шията за вода, бе? Шубема толкова. А, да, това е това! Къде тази ваше ми голямо шубе? Ама къде? Дани! Къде ти е шишето, бе? Боже, кой този ти беше? А, почват! Бегай! Бегай, бе! Кой иска да пие? Янко, Кони, Янко! Кой иска пие, бе? Янко, Кони! Искаш да пиеш, китаец? Дай, бе! Дай! Бей, бей! Браво, Боби! Браво!
Ако искате вода, тук има, аз съм взел пак. Абе, вие той отбил! Виж, той като вземе, запри, бе.
Майкове, горе бе човек!
беше изкар. Дай на Митко, бе, на Митко! Браво!
Браво, Валерий! Добре, Ето, пощо няма.
Господине! Ей, господине! Как вы приняли? Ей, отзад! Защо ти не дадат на такъв терен? Наши! Абе, долу, бе! Абе, нема ни отцели така! Кой ще отцели? Сам си! Сам си! Добре, браво! Викаш като не те устрани. Паус! Не, не, не! Не, че един чедър на гай за трите. Не, не, не! Не, не, не! Не, не, не! Ай, мина, ай,
Dani, zapra! Thank you.
Е, аре, минете назад, бе!
И какво ще ги чакат тук да не е конкурс? Дани! Дани, Дани, бе! Господине, моля ви! Господине! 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 Ай, да!
Ей, Иване, ужасно никой, брат! Е, пазе, пазе, долу! Мате, му прави! Чакай, бе! Горе, бе! Е, пазе, е, пазе, лапка, това го си на се! Е, постала, бе! Да, без галиня напред! Много дълга, бе, мисля! Карай, бе! Какво викате? Не, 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 не